Отлудявай ме, не спирай. С повече енергия и мудрост голяма. Така не казва всички, че ти така, Русичка, си го докарал малко на Ливано. Велика. Наистина велика. И много се радвам, че почваме с тази песен. Нека да е поздрав всъщност за един наш приятел, Ненчо Балабанов, прекрасната му половинка Катрин. Вчера станаха родители на една малка принцеса Алина. Браво, Ненчо! Честита да е Алина. Много да ги радва. Жоре, един бърз съвет за младия татко. Съвета ми е да имат крепък сън и да, слава Богу, да нямат колики. Се моля, защото ние хванахме тази фаза. Тежко е. Не съм много доспал. Надявам се, да нямат такива проблеми. Да ви живе и здраве. Прекрасно ме, Алина. Аз го обожавам. Да, така е. Виж колко са готини. Много, много. Най-хубавите моменти. Всъщност тя още не се е прибрала, така че Ненчо, сега му е момента да пие, да не спи, да черпи, защото съвсем скоро няма да има тая възможност. Трябва да се грижи за две принцеси. От кутиите с късмета му се отвори най-големия късмет. Да. Обаче ми прави едно друго нещо впечатление и аз много се радвам, че е така, защото аз също говоря по този начин. Ние. Ние се изпишкахме, ние се из... На нас ни падна зъбче. Ние забравихме да сложим ластика на детето, на косичката. Да, не беше нужно цяла България да разбира, че на ръката съм си забравила. Нужно е да видят колко си удар. Днес много срещи предстоят при нас, скъпи зрители. Кои с любим ден, обичан от всички, но по-хубавото са капитаните на отбора. Знаете, България колко богата на злато държава е. Голяма част от него още не сме изробили. Голяма част от него ползват други, не ние, но... Пък ние си имаме толкова много злато, на което да се любуваме всички. Едни златни, много-много златни момичета ще влязат в студиото ни. Днес Невяна Владинова, Катрин Тасева идват при нас да се говорим и да станат капитани. Чакай, че стана горещо и се разтърпери. На отборите в Куиза. Трепери. Освен това, отиваме на едно друго златно място, където ни очаква Асето. Знаете за къде отиваме. Отиваме в Дубай. Вижте какво... Не знам какво да кажа. Там е пустиня, разбирате ли. Ще видим градината на чудесата. Едно невероятно място събрало... Не знам, ще питам аз колко вида цветя, но е приказно. Ухание се носи наоколо, навсякъде. Вълшебно изглежда. Едни и такива някакви конструкции, направени от цветя навсякъде. Аз и ще ни разходи в това място. Жарензио Мираклес. Да. Прекрасно изглежда. Запазихме си панагирското съкровище, обаче другото ни най-голямо злато. Аз и Дубай ни го открадна, но хубавата новина е, че... Или за сега само на концесия. Сега. Но се надяваме скоро да се върне, но междувременно ни праща прекрасни репортажи. На мен любимият ми си остава този за Дубайската библиотека. Помните, която изглеждаше като библиотека от бъдещето. Аз сега искам да ви покажа един неен български бъртовчет, който може би не е чак от този ранг, но със сигурност това е една от най-красивите, най-модерни библиотеки на Балканите. Става въпрос за регионалната библиотека в Бургас, Пейо Яворов, защото от две години насам Бургас вече не е градът на батките, а градът на четящите хора. Знаете, изключително модерно и красиво съоръжение, фасадът изрисувана с любими български думи, над 600 000 тома, 4 етажа, и то разположени на едно място, което, на което доскоро се намираше старата немска болница, тънеше в разруха и от тази пепел се роди този много красив книжен феникс. Сега моля всички наши зрители да подкрепят тази прекрасна библиотека и да гласуват за нея в наградите Regio Stars Awards. Всяка година, през последните 16 години, се организират тези награди. Те награждават проекти, които са реализирани с финансиране от Европейския съюз до 14 ноември. Ето там долу виждате изписан сайта regiostarsawards.eu. За какви да ли не неща гласуваме, пуснете един и лайк само там. Само да добавя, че аз понеже гласувах с нощи, много лесно се гласува, само си въвеждаш имейла и натискаш на България. Няма абсолютно никаква сложност в това, така че го направете, няма и 30 секунди. Аз си пожелавам тази библиотека да я виждам като мол пред черния петък и какво ли пълна с хора. Млади хора, това, което видях на снимката, беше две млади момичета, което е по-хубаво от това. Млади хора, библиотека. Какво е казал Айнщайн? Ако човек трябва да знае едно нещо в този живот, то е къде се намира библиотека. Това е една от най-забележителните сгради, които са откривани у нас на
напоследък. Между другото, искам да ви кажа, че има книги на повече от 200 години, а специално книгите, които са отделени за деца, са 86 000 тома. И много интересно е, тя е много модерна, тя е дигитализирана. И има едно пространство, което се казва Z Space, където то е предназначено специално за студенти по медицина, които могат да правят виртуални операции. Забележителна, модерна библиотека. Браво, браво за този проект. Снимките, като гледам и детската секция, е много интересна секцията. Да. И понеже сме в такова време, в което визуалното ни привлича с тези цветове и с тази пастрота, наистина направо да се дочете. Да си го кажем, не изглежда като нещо от България. Това е огромен комплимент към Бургаска община и всички замесени в този проект. Браво. Така е, но сега всички да гласуват. Всички да гласуват, за да може този проект да тръгне напред. И понеже заговорихме за четене, за знание, за образование, аз искам сега да продължа по една такава тема. Тя до известна степен е свързана и с жените. Ние много често говорим за жените, за феминизма, за правата на жените. Вълнуваме се от проблеми и на удачи на актриси, певици и всякакви шоу-звезди. Не само ние, но и навсякъде по света малко пренебрегваме това, което правят едни много важни жени. Говоря за жените учени. Сега, вярно е, че тяхната дейност е малко по-специална, малко по-неатрактивна, но много рядко се сещаме за тях. Така е и в Англия, където една жена физик, тя се казва Джесика Уейт, просто е посветила времето си за това да се обръща внимание и да популяризира постиженията на жените в науката. Тя от 20 годишна издирва биографии на много известни жени с принос в науката, пише биографии за Уикипедия, прави всичко възможно те да се популяризират, а от много дълго време, всеки неделен следобед, отделя на това да направи селекция на всички тези жени и съответно да ги предложи за награди в различни области. И аз много си ядосвам, че това продължава да е така, защото мисля, че е по-характерно за по-минало време, когато много мъже са присвоявали научни постижения на жените. И даже преди ефира разговаряхме с нашия редактор Ачо Балсамаджи, който ми каза, че една от неговите баби е била забележителен геолог, прави голямо откритие, открива един много рядък минерал. Така обаче екипа, в който работи и друг неин колега, мъж до голяма степен присвоява това откритие, което не е единственият такъв случай. Между другото, Джесика, нейните усилия са забелязани в Англия и тя е получила специална кралска награда, която е била връчена в Бъкингамския дворец. И наистина и в България има страшни жени, и лекарки, и жени в областта на физиката, химията, биологията. В Българската академия от тогава работят страхотни жени. Знаеш, че ние проявяваме интерес. Академик Саша Грей. Това е в рамките на шегата, но аз иначе... Това винаги ще е смешно сега, защо? Наистина казвам... Не, има това не е нужно, нали? Защото наистина там има забележителни жени. Има забележителни жени, така че нека да обръщаме внимание и на тези жени, чието постижения изключително много подобряват живота на всички нас. Прекрасна е тази инициатива. Аз, колкото разбрах, Джесика Уейт се стреми да реабилитира предимно тъмнокожи жени учени, защото тя е направила едно проучване, че от 6600 професори в областите наука, технология, инженерство и математика в Великобритания. От 6600 души, познайте колко са тъмнокожи. 25, даже не мога да изчисля това колко малък процент е, но генерално за жените в науката има един много неприятен ефект, той се нарича ефекта на Матилда, за който прочетох. Той е кръстен на една много отявлена феминистка Матилда, Джослин Гейдж се казва тази дама, която дава много примери за това как една жена върши цялата работа по един научен проект, но накрая в аналите на историята е изписано само мъжкото име. Изследвания много важни за хромозомите в ДНК-то. Една италианска лекарка, която пише много важна книга, но след смъртта и някой я взема и си я издава от собствено име и там остава мъжкото име. Да, спомнете си, имаше за единствения вариант, който е, и даже Гала каза единствения случай, нали, на Пиер и Мария Кюри, когато Пиер Кюри приема фамилията на жена си Мария Кюри в знак на почет към нейните постижения и към нейната дейност. Знаете, имаше и един филм, който беше направен. Благодарение на него се разбра и за най-големия успех на НАСА в началото точно на изстрелването. Спомняте ли? Виол Дейвис играе. Точно така. Там са тъмнокожи математички, които смятаха по-бързо от машина за смятане. Правиха изчисления и много по-точно. Да, веднъж ги сравняваха. И именно благодарение на тях НАСА изстреля първата си ракета в космоса. Да, аз не трябва обаче, като става въпрос за това. Наистина за жените това нещо е правилно, което казах. Кристина, като става въпрос, жовете идеят, като казваш за тъмнокожи специални. И представи си, че
те примерно не са искали да се занимават в тази научна дейност, а не просто, че не са признати. Просто те се занимават с нещо друго, в което са по-добри, защо? Примерно. А тук говорим за те, които искат и се занимават и са негазнати. Ако има 10 тъмнокожи, 10 европейци... Е, сега Юка е този филм, който даваме пример за чернокожите, е била затворена вратата много по-дълго за много. Той филм е действителен случай, за който говори Дарко. Там не, те ходеха извън сградата до тоалетна, бързаха да се върнат. Това е Америка, така, че, нали за Америка? Разбира се, че е Америка, но за чернокожите много по-дълго са били затворени вратите. Не просто да ги признаят, а въобще да им позволят точно, елементарни права. Слава Богу, ние българите никога не сме били такива. Слава Богу, ние по друг начин потискаме жените като цяло. Днес е ден точно за борба с расизма, ксенофобията, антисемитизма, така че е хубаво да го кажем това и да се отдаде почет на тези жени, които не признавани. Въобще на всички непризнавани жени, на всички. Абсолютно. Така да обобщим.